Аз обаче тичам по-бързо от вас. За живко. Не сме любовници. Господин Русев, как сте? От Лондон ми пристигнахте? Отговор ще отговоря да. Кириле, чакай малко. Генералът Атанасов. Добър ден, драги зрители. Аз съм Соня Колтоклиева. Защо се зъбиш така? Колко милиона получите от тях? Ще върнете ли парите? Здравейте отново, драги зрители. Аз съм Соня Колтоклиева. Виждате сигурно по социалните мрежи, пък и от разговорите в студиото на ПИК телевизия, развълнуваха се и политици, и журналисти, и анализатори от това, че вчера по един доста срамен начин президентът Радев избяга от микрофона и камерата на ПИК. Имаше много коментари и за НСО, и за неговото поведение. На мен ми се струва важно да проведа сега два разговора, озаглавийки: не бягайте от журналистите, все някога ще ви стигнат. Сега ще избера по телефона Цветелина Узунова, журналист, телевизионен водещ в БНТ, PR експерт, която 17 години се грижеше за имиджа на семейството на Симеон Сакскобургготски по негово време, когато той беше министър-председател. Тя, Цветелина Узунова, беше директор на правителствената прес-служба. Ало? Добър ден, госпожо Узунова. Соня Колтоклиева съм от студиото на ПИК телевизия. Добър ден, госпожо Колтоклиева. Радвам се да се чуем. И аз да чуя вас, защото вие сте известен пиар-консултант, бяхте директор на прес-службата по времето, когато Симеон Сакскобургготски беше министър-председател. Мислите ли на базата на вашия опит, че българските политици разбират, усещат и използват пиарите си правилно, за да имат пълноценни отношения с медиите и с обществото най-вече? Ако ми позволите, аз ще започна малко по-отдалеч, защото светът от броени часове е в нова ситуация, предвид нападението на Израел над Иран. Нова война в региона има и не се знае дали и кога и колко ще се разрасне този конфликт. Сега чета световни наблюдатели, които казват, че ако всичко това се разрасне, войната в Украйна ще ни се стори незначителна. Дано са грешни прогнози, разбира се, но защо започвам от това? Защото Господ ни е дал на България такова разположение на кръстопътя между Запада и Изтока и в една такава напрегната обстановка ние трябва да разчитаме на нашите политици, на нашите лидери да са на много високо ниво, да се грижат зряло и отговорно за държавата, за националните интереси, за сигурността. Аз предполагам, че в близките дни колегите журналисти ще отразяват вероятно различни видове формати за национална сигурност, дори на ниво Брюксел. Мисля си, че не е време за лични разпри, за някакви игрички на ниско ниво, за наивност, за прокарване на някакви такива лични интереси, и който лидер осъзнае, български предвид, имам предвид, осъзнае това, тези обстоятелства около нас и покаже зряло поведение, ще печели все повече и повече подкрепа. Както се казва, света се тресе и ние като държава трябва с най-малко щети да преминем през това, и за тази цел ни трябват отворени, отговорни, истински лидери, смели мъже, защо не и жени начало на страната. А какво има общо всичко това с публичното им поведение? Да се върна конкретно на вашия въпрос, който е изключително важен и за политиците, и за журналистите, и за обществото. Всеки пост, нека това да кажа на вашите зрители, че всеки пост в политиката от определено ниво нагоре предполага публичност, предполага работа с медиите съответно и умения за това. Някои, знаете ли, някои го носят по природа, имат харизма, така я наричаме в пиара, и им трябва много малко, за да
работят добре с медиите, да обясняват това, което правят на хората по най-разбираемия начин и да събират подкрепа. Други трябва да бъдат обучавани. И за тази цел политиците имат пиар съветници. Моето впечатление през годините, работейки с много политици, наблюдавайки отстрани, виждам, че мнозина не знаят каква е ролята на пиара. Смятат, че това е една по-особена секретарка, която познава известни журналисти като вас и работата им е или да крият началника си, или да се обаждат на дадена медия да направи интервю, когато той иска нещо да каже, но политиката е публична работа. Това не е частна фирма, в която някой нещо си прави и на обществото няма право да знае. Точно обратното. Политиците ръководят и публично обясняват решенията. Щом си в политиката, ти си медиен. Няма друг начин, още повече, че в днешно време всеки носи в джоба си медия. Може да снима, да записва, да поства в социалните мрежи. Знаете ли, дори супер консервативното в това отношение британско кралско семейство, което в момента заради моя дисертация изследвам, то също през последните години изключително много се отвори към медиите. Вие пребивавате в Лондон често и също можете, предполагам, да го потвърдите. Така че пиарът е част от процеса на вземане на политически и управленски решения. Така трябва да бъде. И за тази цел политиците имат много инструменти, брифинги, пресконференции, интервюта, социални мрежи, но медиите са изключително важен елемент от тази обществена комуникация, защото те не са врагове на политиците, както някои го разбират погрешно. Те не са и близки приятели. Те са посредник в това обществото да разбере какво се случва в институциите и какви са политиците и какви решения взимат. Хигиената в тези отношения е много важна. Така че аз съм виждала и политици, които смятат, че не са длъжни да говорят пред медиите, че това е някакво досадно задължение, а изобщо не е така. Възможно ли е да се приеме за нормално поведението на президента Румен Радев, който вече наближава края на втория си мандат и не дава пресконференции? Виждаме дори да го наречем най-мощният човек в света, защото е президент на Съединените американски щати. Доналд Тръмп непрекъснато отговаря на въпроси. Дори му подвикват в градината на Белия дом, заобикалят го журналистите в самолета Air Force 1. Къде ли не? Питат го през гърбовете на неговите охранители, които впрочем са много по-дискретни от нашите и не се виждат и не бутат грубо журналистите. Защо Румен Радев си позволява всичко това? Мълчание и, както ги нарича един наш колега журналист, чартърните репортери, тези, които го съпровождат по екскурзиите му из света. Знаете ли, ще припомня един такъв интересен случай с Нери Терзиева, светла и памет. Светла и памет. Тя беше прес-секретар на Петър Стоянов, когато царят стана премиер и аз поех отговорността като директор на правителствената служба. Тъй като Нери е наша учителка от БНТ, и тогава тя ми се обади и първото, което ми каза, освен добре дошла на този пост и успехи, тя ми каза: веднага изясни как ще работиш с НСО. Това ще ти е много важно. Защото те имат особени правила за работа с медиите и много често малко си пречат с пиарите на политиците, които са на високо ниво, така че тази координация с НСО е много изключително важна, за да не тяхната свръхпредпазливост и внимание да не навреди на работата с медиите. Вижте, аз смятам, че трябва да... всеки, казахте Тръмп, да, той е много медиен, даже някои негови критици отиват в крайност да го обвиняват, че е превърнал политиката в шоу, че е шоумен. Но в Съединените щати, където и се е появил пиарът,
В Съединените щати, в държавното управление, пиарът и въобще работата с медиите и публичността на вземането на решения е издигнато в култ. Аз ще дам пример също и неговата говорителка Каролайн Левит, която изключително остър ум има, отговаря на всякакви въпроси и провокации, за разлика от тази на Байден, която при неудобен въпрос в Белия дом прекъсваше пресконференцията и се прибираше. Така че мисля си, че политиците, когато излизат навън, независимо по какъв повод, официален случай, частен случай, пиарът, изграждането на публичния образ, аз така казвам в лекциите, които чета и на политици, на дипломати, и на бизнеса, започва с поглеждането сутрин в огледалото. Ти започваш да градиш своя имидж. Излизайки навън, политиците винаги трябва да имат едно на ум, че могат да срещнат медия, че могат да бъдат записани и трябва да имат пиарите да ги подготвят, какви са актуалните теми, какво могат да бъдат питани, какви послания биха отправили. Така че на мен ми е малко странно това медии да гонят политици по коридори. Знаете ли, ще дам още един такъв интересен пример от Министерския съвет. Когато започнах там, имаше практика репортерите да стоят пред заседателната зала на Министерския съвет и когато заседанието свърши и министрите тръгнат да се разотиват, репортерите хукваха по стълби асансьори да ги гонят, което беше изключително, някакви дори батални сцени имаше като кадри, което е изключително нередно и лош пиар за институцията, разбира се. Така че за мен редовните брифинги, интервютата, пресконференциите, на които журналистите могат да свободно да си зададат всички въпроси, са задължителна част от ежедневието на политик, независимо на каква възраст трябва да бъде. Особено ако има неизяснени въпроси. Знаете ли, в пиара има едно такова правило. Когато няма дадени отговори, се отваря огромно пространство на слухове и манипулации, на лъжи, които после може да се наложи да дадения политик да опровергава. А медиите, мисля си, че политиците трябва да бъдат научени, че медиите са на страната на обществото. Поне така трябва да бъдат, защото когато медиите са на страната на обществото, те държат политиците в напрежение, което за тях е добре, т.е. това е добре за тонуса им, за да знаят, че винаги са подложени на обществена лупа, на обществен отчет и че медиите не си просто измислят въпроси. Те задават въпроси, които обществото има нужда да чуе и да чуе отговорите на тези въпроси. Сложна е темата за политици и медии, особено в днешно време в България, когато виждаме, че има медии, които не спазват особено много журналистическите правила за различни гледни точки, обслужват нечии други интереси, не тези на обществото. Така че това е сериозна тема за момента в България. Но пак повтарям, аз като пиар с опити в политиката, бих посъветвала всеки един държавник, политик, независимо на каква позиция, в Министерски съвет или в президентство, или в друга власт, или кмет, да бъде отворен към медиите и да чисти навреме неизяснените въпроси, да не бяга от въпросите на медиите. Знаете ли, ние сме журналисти с вас. Виждали сме, интервюирали сме всякакви хора. Винаги един опитен в публичната комуникация човек винаги може да намери отговор. Дори на въпрос, който би го притиснал или би му създал. Но не да бяга, не да се крие, неудобство. Не да влиза на бегом в служебния Мерцедес. Благодаря ви, госпожо Узунова. Казахте ни много интересни и важни неща. Благодаря ви, госпожо Култоклиева, за вниманието и приятен ден. Благодаря и на вас. До чуване. Драги зрители, това беше Цветелина Узунова, бивш директор на прес-службата по времето на управлението на Тройната коалиция, когато министър-председател беше Симеон Сакскобургготски. Сега ще продължа темата